Около 150 души от 10-та евангелски църкви в града излязоха на протест пред сградата на общината в Добрич. Те се обявиха против намесата на държавата в църковните дела. Чрез този новия проектозакон те се опитват да влязат в финансовите взаимоотношения на църквата. Много от евангелските общности в България са представители на световни организации, като католическата църква, методистката църква, които получават финансирането си оттам. Според евангелистите, с новия закон се ограничават правата и религиозните свободи на гражданите. Те са против условието проповядващите да са завършили духовна семинария. Искам свобода на словото и убежденията и възгледите си. Ако приема този закон, смятам, че това ще бъде дискриминация. Лъха един закон на диктатура. Говорим, че сме в демокрация и искаме демокрация, а в един момент държавата иска да сложи ръка върху свободите на гражданите, да избират свободно. Другото, което притеснява протестантските и адвентната църква, е, че се въвеждат понятията радикализъм и фанатизъм без ясно посочени критерии. В един момент дирекция по вероисповеданията ще се превърне в една буквално бухалка срещу всеки, който реши да сподели собствените си убеждения, които са по-различни, да речем, от една по-голяма част от обществото. Тук се нарушават демократичните принципи на правовата държава, тук има неравнопоставеност и дискриминация. Протестиращите преминаха в мирно шествие пред сградата на областната управа, където прочетоха декларация срещу новия закон за вероисповеданията. Вече има и петиция срещу неговото приемане.